Базата ни разполага с кабинет за социални контакти, многофункционална зала, с компютърно оборудване с говорящ софтуер, брайлова техника за печатане, но все по-малко потребители използват брайловата грамотност, защото навлизат технологиите и работят с телефони и компютри. Разполага с зала за двигателна рехабилитация, с оборудвано помещение за масаж, консултации правим с доктор-физиотерапевт. Всички потребители, които имат назначена двигателна рехабилитация, са минали през доктора, такава консултация, той им назначава терапията. С кабинет за зрителна рехабилитация. Това е кабинет, в който ползват услугата за да подпомагат остатъчното си зрение. Специална програма имаме за такива потребители. Кабинет за всекидневни умения и трудотерапия, където потребителите се учат или си припомнят забравени или загубени такива трудови навици, като готварство, полезни умения, всекидневни умения. Имаме и зала за психомоторика за децата. Работим и с деца над 7 години до 18 години. Най-малкият ни потребител е на 7 годинки и е незрящо дете. Останалите деца са с двигателни дефицити. В центъра предлагаме двигателна рехабилитация, която е насочена в насока да променя двигателните навици на нашите потребители и когато имат някакви двигателни проблеми, да се опитваме да намерим начини за тяхното решаване или за тяхното заобикаляне, за да улесним техния живот. Имаме така добро оборудване, което ни помага в тази насока. Работим основно с възрастни, но имаме и деца потребители с различни заболявания, вариращи от чисто двигателни проблеми, така и с неврологична насоченост. Имаме специализиран превоз за тези, които не могат да присъстват, да дойдат в центъра. Предлагаме и мобилна работа в дома.